Честит имен ден, Мине! Въпреки, че тя изобщо не се казва така. Ами, такива сме. Винаги... Контрабандьорите. Обсъхни. Dieses Kanal беше. Зона. Испания. Никой, благодаря ти. Това без поражение. Дядо! Сладурчета! Здравей! Здравей! Какво имаш в косата си? Тестото за пълче. Лихвите, които се предвижда да се плащат тази година, са 55 милиарда евро, а за до година вероятно ще стана 66 милиарда евро, нещо. Си спомних, че Джулия се прочу след 50-те, когато си направи предаване. Да, тук се намесваш ти. Или се отеглям бързо. Да взема решение много бързо, както да е. Аз съм си изяснила отношенията с Радо и знаеме и двамата, че няма. О, извинете, госпожо. Този, който успял да преодолее, да приеме това, което съм. В 42 или 43 година с техния кораб Андромеда. Корабът Андромеда. Аз съм най-добрата в бранша. Мога да покрия част от сумата, но дори аз не мога да скрия 7 милиона оттам. Общени към делото, т.е. говорим за един запис, нека да бъде коректно, защото той каза, че други камери нямало запис. Kyllä sanois. Някога имал ли си куче? Не. Всъщност имам едно средна категория. Gardens. They are connected by long ramps. Оператори на някои места бяха регистрирани злонамерени актове. Вариш на обажданията ми. Jay. Сьогодні Польща має політичного ворога, який не приховує своїх ворожих намірів за її східним кордоном. Внаслідок цієї атаки уламками російського безпілотника пошкоджено житловий будинок у Люблінському воєводстві. Через обстріл Польща скликає Раду національної безпеки в найближчі 40. Чувството, че вкара още